Здравейте, казвам се Теди Ангелова и съм спортен психолог. Давам ви сигурна рецепта за провал. Имах треньор в националния отбор, който постоянно ми казваше как не трябва да греша. Беше обсебен от графата с грешки в статистиката и винаги преди да вляза в игрището, той ми казваше: само не дей да грешиш, само не дей да бъркаш топката, само не дей да грешиш. Познайте първото нещо, което правех, когато влезнах в игрището. Точно така. Прави грешка и той ме вадеше и ме слагаше на пейката. Всъщност е доказано, че когато казвате на спортистите си какво не трябва да правят, те точно това правят. Има много проучвания в щатите, включително дори по време на разбор, когато се гледа видео и треньора казва какво не трябва да се прави следващия път, всъщност състезателите правят точно това. Апелирам фокуса да бъде върху нещата, които могат да се подобрят, върху това как да се подобрят. Повярвайте ми, повечето спортисти, повечето хора знаем кога грешим, знаем кога не сме се справили добре. И особено ако имате видео на състезанието и го гледате заедно с спортистите, те го виждат. Може да го комуникирате с тях, може да им задавате въпроси, ако всъщност те самите не могат да стигнат до това как да подобрят нещата и всъщност къде има някакъв пропуск или грешка. Но в никакъв случай не им казвайте: това не трябва да го правиш повече. Не прави грешка. Защото всъщност те ще направят точно това.